тази пролет всеки човек ще бъде изправен пред изпитание. Да си мие ръцете, да се снабди с туалетна хартия, да си ушие маска за лице и да си прави кафе сам. Но всеки човек има нужда да показва недостатъците на другите хора. Единственият начин това да се случи е чрез интернет. Как оцелява чест чудаци във време на пандемия, ще видите в новия веб-сериал в изолация.